Не се колебах много, след като получих обаждане от ръководството на футболен клуб Кюстендил. Проведохме разговор с треньора Мартин Йорданов и бързо се разбрахме за виза телевизия Запад новото попълнение на кюстендилци Руслан Иванов. 34-годишният полузащитник бе привлечен от Чавдар Етрополе, като преди това е играл още за отборите на Вихре Сандански, Пирин Благоевград, Септември Симитли и Хевар Пазарджик. Наясно ли си какво да очакваш тук в Кюстендил с амбициите на отбора? Да, отбора има амбиция и цел. Първо място. Затова и аз избрах така да дойда тук и да помогна с каквото може и ако на пролет, дай Боже, отбора да е на първо място. Вече от една седмица на водите тренировачен процес. Какви са впечатленията ти от твоите съотборици? Успяваш ли бързо да се адаптираш? Да, нямам проблем с адаптацията. Все пак мога да кажа така, че съм опитен вече. Познавам се с повечето от тях. С някой съм играл. Нямам никакъв проблем. Впечатлените ти за футболен клуб пък Кюстендил? Ами аз съм от една седмица тук. Още така, нали, не мога да преценя, но за сега всичко е нормално. Тренировачен процес, тренировки с момчетата, няма никакъв проблем. Надявам се, че с опитът, който имам, ще помогна на отбора да атакува първото място. Битката през пролетният полусезон в Югозападната трета лига ще бъде между няколко отбора и това прави първенството много интересно, каза още Руслан Иванов. На терена 34-годишният футболист се изявява в ролята на офанзивен полузащитник и играе най-често на позицията зад нападателя. Със сигурност няма да е леко. Има 4-5 отбора, които са на така на едно добро ниво. Но се надявам с доста работа, с тук в отбора виждам, че има добър колектив и няма да е лесно на който иде да дойде в Кюстендил да играе. Заедно с Руслан Иванов в отбора на Кюстендил бе привлечен и неговият съотборник в Чавдар Етрополе Виктор Ергин. Той е роден през 2000-та година в Добринище, юноше е на Пирин Благоевград. През 2018 година записа мачове и за мъжката формация на Орлетата във втора лига.